кълба ти представя. Един топъл пролетен ден малкият Томас на 3 години седеше на килима в стаята си и подскачаше в ритъма на любимата си песничка. Томас обожаваше да танцува. Неговите малки крачета сякаш знаеха стъпки, които никой друг не можеше да измисли. Гледай, мамо! Засмя се той, докато въртеше кръгчета. Така ще танцувам с Сиена, когато порасне. Мама Ники седеше на дивана и гледаше Томас с усмивка. Тя погали корема си, където малката Сиена растеше. Томас, сестричката ти сигурно те чува и вече те обича, каза тя нежно. Тя обича песничката ми, нали, мамо? Попита той с блеснали очи. Разбира се, потвърди Ники. Но знаеш ли, когато Сиена се роди, тя няма да може веднага да танцува или да пее. Ти ще трябва да я научиш на всичко. Томас спря да подскача и се замисли. А какво друго ще правя за Сиена? В този момент в стаята влезе татко Марти с чаша чай за мама Ники. Той се наведе към Томас и каза: знаеш ли, Томас, когато бях малък, а чичо ти Денис беше бебе, аз му показах как да прави всичко. Как да се усмихва, как да държи играчки, дори как да ходи. Големите братя са като супергерои за малките си братя и сестри. Очите на Томас заблестяха. Аз съм супергерой? Да, каза Марти. Но супергероите трябва да бъдат търпеливи. Бебетата не могат веднага да играят и танцуват. Първо плачат, спят много и искат да ги храним. Плачат? Учуди се Томас. Да, но това е защото не могат да кажат какво им трябва. А ти ще бъдеш този, който ще я разсмива, когато е тъжна. Мама Ники се засмя и погледна Томас. Знаеш ли, можеш да започнеш още сега. Сиена те слуша. Можеш да изпееш нещо. Томас веднага коленичи пред корема на мама и започна да пее с тихо гласче. Зайченцето бяло, цял ден си играло. Докато пееше, мама Ники усети как Сиена помръдна. Видя ли това, Томас? Сиена танцува в корема ми, каза тя с вълнение. Томас се засмя и сложи малките си ръчички върху корема на мама. Тя ще бъде най-добрият ми приятел. По-късно същия ден, докато Ники и Марки приготвяха вечерята, Томас се приближи до татко си и попита: тати, когато Сиена плаче, мога ли да й пея, за да спре? Разбира се, Томас, каза Марти. Твоите песни ще са най-магическите за нея. Тази вечер, когато се стъмни, Томас отново пя на корема на мама. Той вече знаеше, че ще бъде не само голям брат, но и най-важният учител и приятел на малката Сиена. И докато звездите светеха на небето, Томас си представяше как един ден двамата ще танцуват заедно под тях. Ако тази приказка ти е харесала, не забравяй да се абонираш за канала за още много магически приключения.